Добър вечер, господин Безлов. Ще говорим за утрешния вот на недоверие към правителството Орешарски по повод темата, голямата тема е сигурност, която включва бежанците, емигрантите, разбира се, битовата престъпност. Обаче това, което става, колко много подкрепя всичко казано от Еврокомисията за българската Темида? Да, значи една от темите, които си заслужава да се коментира, че вижте, тук има една дистанция от Борисов спрямо Цветанов. Аз не съм виждал подобна дистанция за последните, 5 години, 6 години. Така че това е интересно развитие. Да не би да се потвърждават думите на Лютви Местан, че Борисов пуска по бобслея Цветанов? Ако си спомняте, той имаше две версии, все пак Местан. Така че той нещо не мога да предвиди съвсем Борисов, според мен. Не, много е важно, и аз това казах на зрителите, много е важно е да се анализират думите на Борисов в цялата им цялост. Защото той казва, ако той има такива данни, да бъде така любезен да ги изпрати на Цацаров. Аз му имам доверие на Цацаров. Има разграничаване, обаче има и втори пласт. Да, интересното събитие вчера, ако си спомняте, Цветанов направи едно агресивно изказване, на което отвърна Пеевски. Значи, нека да кажем, в сутрешния блок на BTV беше бившия вътрешен министър. Той каза, че всъщност Пеевски управлява прокуратурата. Точно така. На което Пеевски отвърна малко по-късно в агенция ПИК. И той започна да разказва една много интересна версия, която в много отношения, според мен, създаде проблем на главния прокурор. Този разказ. На кого? На Пеевски? Разказа на Пеевски към спрямо събитията. Така че, както виждате, и Борисов и главния прокурор се опитаха да се дистанцират от този дебат. За който не е чел, с едно изречение, кое беше интересното? Освен, че Пеевски признава моите медии. Да, другото интересно беше Цветанов искаше от... Мен. Това от мен също беше интересно, но искаше от главния прокурор да махне този прокурор, да сложи онзи прокурор. И тук има една идея как точно се влияе на главния прокурор. И затова той днес реагира. Да. Така че не ни доста, доста интересно такъв сблъсък, но според мен това е в рамките на политическата игра. Това, което имаме утре, е по-различно. Става дума действително за рамките на проблемите на реалните хора, т.е. вътрешната сигурност на хората, сигурността на домовете им, живота им и така нататък. Защо направиха наистина тази бутафорна акция с жандармерията? Това е много интересен въпрос. Защото в крайна сметка ти да пратиш жандармерията, селата, които ги посрещат, нали, като армията освободителка, и като си отидат утре, какво ще стане? Така изглеждаш от някои медии, нали? В смисъл, действително имаш един такъв привкус на ранна съветска пропаганда, обяснявайки как работническите отряди пазят, примерно, колхозите. Тревожна музика, колата си палят слама. Да, нещо такова. Не, обаче сериозно. Ако говорим сериозно, сега всъщност винаги е имало тази дискусия, използването на жандармерията е рационално. Значи, защото в Южна Европа, там където имаме жандармерия, тази структура, полицейска структура, се занимава точно с сигурността, има полицейски функции, понеже нали е мобилна, може да реагира на конкретни заплахи. Като казвате за Южна Европа, зрителите може би си спомнят, че прословутата серия Луи Дю Финес и полицаят от Сен-Тропе, той всъщност е жандармеристът от Сен-Тропе. Да, това е френски дума жандармер. В България имаме така лека, много исторически напластявания за жандармите на село, партизаните и така нататък. Едно уточнение, значи жандармерията, за да свърши работа, не е просто да се снима с бабите и да си говорят с бабите, значи на тази структура би трябвало да и се предаде допълнителен ресурс, т.е. тя, за да направи нещо срещу тази битова престъпност, която опустошава буквално някои райони на страната. Знаете, има райони, където не се гледат животни просто, понеже биват
унищожавани, отказвани и така нататък. Сменят се култури, примерно се гледат царевица, защото хората не могат да си я проверят. Значи, това е много стар проблем, вероятно над 20 и няколко години. Значи, жандармерията би могла да направи нещо, т.е. такъв тип полицейска структура, ако тя има, да кажем, следователи, ако тя има някаква аналитична информация, разузнавателна информация, т.е. се знае кой, как, какво прави. Проблема, какъв е проблема обаче? Тези малцинства, тези социално слаби и така нататък, както искате ги наречете, всъщност те много силно са свързани с политическото влияние. Защото тези хора осигуряват гласове. Така, и години кажете, наред никой не ги пипа. Тук в това студио винаги говорим с точни имена. Да. Значи, циганите, ромите биват защитавани от своите организации, които пък обслужват политическите партии. Да, ето идват дават, избори, да, за на кого ще бъде даден. Да, така, това е истина за всички ни. Mm-hmm. Едва ли някой би казал, че е нещо различно. Но имайте предвид, че тези лихвари, сводници и така нататък, които са на върха на тези ромски криминални структури, те действително осигуряват тези гласове, включително използват, да кажем, полицейски началници, директори. За чадър. За чадър. И как го прави? Ако възникне проблем, примерно в съответната села, махла и така нататък, полицейския началник отива при ромския лидер и напрежението спада. В обратно, с това ромския лидер казва, ето, той е мой човек, той ще ме... И отива и освобождава просто хора от арестите. Нали? До такава степен се е сраснало политическо ето за това, и криминално. Дебатът беше профанизиран чисто политически. Обаче, другия и голям... там имате примерно един депутат, който частното е нерго, нали? Или имате друг депутат, който раздава разрешителни за рязане на... Като говорим сериозно за проблема за сигурността, трябва да се каже и какво става с емигрантите, защото те не изчезнаха. Те си тук. Значи, първо и основно нещо, искам да възникна така, вътрешен министър каза, благодарение на нашите усилия, еди, какво се случи? Нали, те овладяхме проблема. Сега, ето тук, мисля, че това е нечестен подход. Значи, първо, ако си спомняте, много в началото, още септември месец говорихме, че този рязък експлозия на влизащи хора, трябва да се направи нещо срещу това. Но то не бе направено септември, октомври, чак ноември, нали, имаше някакво решение. Защо не се случи два месеца по-рано? И нямаше да имаме примерно 12 000 или повече емигранти. И сега обаче, така или иначе, те са тук? Те са тук, но въпросът възниква, че нали, хората започват да кажат, че тук има някакъв политически договор, защото след това Турция сключи споразумение с Европейския съюз. Тоест възникна въпросът, България не беше ли използвана под някаква форма. След това другото нещо, което си заслужава да се коментира, защо хората се отказват? Ако реално погледнем, ако се опитаме да влезем в емигрантските форуми, те се отказват, защото изведнъж се казва, че не просто полицаите седат на границата, а нали, попадайки в центровете, емигрантските центрове, те се оказват в уникално лоши условия и в някакъв смисъл нашата бедност се превърна да в стена. Много по-ефективна стена от тея, дето ще я градиме. Така че ние трябва да си говорим честно за това, което реално се случи, а не да се опитваме да си обясниме, че нещо сме свършили. Добре, ще могат ли тези емигранти, които са тук, да кажем 10 000, да бъдат инкорпорирани по някакъв начин? Значи, част от проблема е, че не знаем какво ще стане. Значи, защо? Ами защото ние твърде малко информация имаме. Твърде малко работиме с интелидженс, както се казва, с разузнавателни данни. Много малко се опитваме да противодействаме на тези тенденции, защото Гърция, например, се опита да работи в емигрантските лагери в Турция и имаше ефект тази вълна да тръгне към нас. Тоест, това е тема с продължение. Накрая, с две думи, това проучване на Alpha Research, ами аз, което... като говорихме предварително, казах, че това е старо проучване. То е, се появи, струва ми се, на 1 февруари. Не знам защо то сега се появява, но е направено така или иначе е направено 18-22 януари. Обявено е на 1-ви. Аз така, съм сигурен като такова. Интересно като тенденция АБР. Кое е интересното? Интересно са други данни, които, други агенции, които вероятно ще си публикуват следващите дни тези данни. Бившата ЦИОМ, сега, маркетлинг и така нататък. Там са интересните данни. Да видим дали се потвърждава... Кое е най-интересното? АБВ? За мен е АБВ. Второто интересно нещо е
пак казвам, каква е ситуацията с партията на Бареков. Защото там имате едни много големи противоречия. Виждате така, агенците близки до властта качват Бареков, обратното правят другите. Много благодаря. Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. С него говорим обикновено около избори и по темите, свързани с сигурността.